Това решение буквално взриви политиката преди минути. Не се освали охраната на Бойко Борисов и Делян Пеевски. А сега чуйте какво каза лично министърът на вътрешните работи Иван Демерджиев. Обещахме работещи институции. Това беше нашето послание като политическа сила. Всъщност институциите работят по този въпрос. Има обмен на информация между тях, считано от понеделник. Това е довело до вземане на решение на съответната междуведомствена комисия да отпадне охраната на Делян Пеевски и Бойко Борисов. Така че докато някои вдигат шум по различни теми, мисля, че прагматичните действия на работещите институции са начина, по който трябва да се подходи. Искам да отбележа, че снемането на тази охрана е плод на анализ на съответната информация, постъпила от компетентните институции, не е политически акт и не бива да се третира като такъв. И докато едни твърдят, че това е нормално решение, други виждат политически знак точно в най-напрегнатия момент. Според вас, охраната е била необходима или всичко е било просто демонстрация на власт? Пишете в коментарите и последвайте страницата за още актуални новини без филтър.